Здравейте, момичета, мои фенки, фенове, приятели, как сте днес? Днес имам рожден ден. Пожелавам си много здраве, щастие, късмет, любов и да намеря някое свестно момиче, с което да бъдем заедно, да се уважаваме, да се обичаме. И това общо взето, приятели. Да си намеря някое свестно момиче и най-важното в живота е любовта, здравето, парите се правят, се губят, се печелят. Но доверието, любовта, това са най-важните неща. Уважението, това са най-важните неща в живота. Пожелавам си здраве най-вече. Да сме живи и здрави всички. И така, приятели. Честит рожден ден на мен. Още веднъж пожелавам си всичко най-хубаво. И така. Живи и здрави бъдете, приятели. Хубав ден ви пожелавам от сърце. И до нови срещи. Бъдете здрави!